Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате от заглавието на този клип, днес ще ви покажа как да бъдете върклак в GTA 5 синглплеер. Ще сложа линк към самия мод долу в описанието. По принцип трябваше и скина ми да бъде на върклак, но понеже има промяна в етоя мод, 5 селектора, на версия 3, в туториала, който гледах, човека го показваше на версия 2, и така и не иска да ми се отвори самия върклак, ето тук. Дори тия неща не иска да ми се отворят, както виждате, Супермен ерор, тук на Витото ерор. Нямам идея защо, но това няма никакво значение. Като цяло мода е много прост, има само няколко неща. В момента виждате, тичам супер бързо. Освен това имаме и по-голям джъмп. Може да си извадите ногтите, когато натиснете Caps Lock-а и се чуват този звук и тези ногти изкачат и вече ставате мега силни. Имате повече стренд и кръвта ви се регенерира по-бързо, което е яко. Освен това има и къстъм анимации и звуци, като сега ще видите една от анимациите. Кръц! Дуц! Имате и комбота, които обаче не съм сигурен как се прави. Мале! Вау! Доколкото знам, трябва и щетите по колите да са по-сериозни. Я, така пишеше, ама тъй като гледам поне на тия спрелите коли, нищо не правим. Я, да видим на някоя движеща се кола, да речем ето тази. Ой, количке! Уу, мама мия! Направо те направих на кайма. Леле боже! Вижте гумата и изпадна, чайте. За първи път виждам гуми да изпадат. Или аз не съм играл достатъчно дълго GTA, или просто това е нещо невиждано. Това са джантите. Вау. Ая, може ли още да изпаднат? Колата стана на чиста консерва. Леле мале. Оле, и това изпадна. Вау. Вау. Така. Остана само това. Някакъв негър тръгва да ме бие. Абе, това си негър не значи, че си толкова силен, брат. Гей са, джик. Е. Я, той не умря от един път. Той дори е с нож. Какъв си ти, бе, брат, ти да не си нещо като мен. Така. Сега, пичове, да тестваме и как се регенва. На пазадата сгазиха полицаите. Оле, боже, оле, боже. Вижте, той не ми сваля кръв като ме стреля. Стреляме, бе, брато. Стреляме. Давай. Виж. Вау. Ама големи идиоти са на пасетата. Просто евала им правя. Джуф. Мале, само поведнъж. Това колкото и да са, просто... О, видяхте ли това руар, дето направих? Я? Това ще се опитам да го заснема. Само че къде има полицайче. Този път не се чу това руар. Ноп, не иска. Я да видим натам. Като сега с този мод може да се забавлявате колкото искате, понеже ако си наблъскате и други модове, става още по-яко. Ева тук. Сега не иска да го повтори. Точно сега ли не искаш да го повториш? Да ти се не види. Няма. Не иска. Но чарджа е много як. Понеже отдалеч може само да се чарджате към тях и направо ги размазвате. Пък и той е супер спид, дето имате, не че е много бърз, но е по-добре отколкото да се влачите като някоя мишчица. Я да видим ако си взема оръжие. Цак. С ногти оръжие. Оу, да. Не мога да стрелям. Проблема обаче, че не мога да стрелям. Интересно. Така. А поне с някое друго оръжие? Ноп. Значи когато имаме ногти, дори граната не мога да хвърнам. Ами ако си ги изключат тези ногти, какво става? Ще воля да стрелям? О, да. Еми, стрелям, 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 стрелям и когато реша,
Валя ногтите и файт! Ай, той му удари! Как смееш да му удреш, бей? А, май схвана как става та работа. Не. Не съм схванал. Просто нещо... Така само изглежда. Айде, тъпи ченгета, изчезвайте от тук. Изчезвайте, че вече ми писате от вас. Чайца, кой беше бе? А, ето го. Уф, нещо блея. Искам да пробвам какво ще се случи на някакъв по-голям камион, като ето този, например, изчакай ме. Мале, много е бърз. Дори аз не мога да го разстига. Чарч! Чарч! А, така. Искам да видя на по-голямо нещо какво мога да причиня. Както гледам, си го разигравам както си искам. И... Мале, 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 мале. Дали ще мога да го изкривя? Тука се видях във взор. Не мога да го потруша. Твърде здрав е този камион за мен. Леле, мале. Аз мислих, че няма нещо, което да ме спре. Но... Един букучински камион ме спря. Смятайте. Суперсилата не е кой знае колко суперсила, понеже... Уау, ама добре го изкривих като цяло. Доста навътре го набих, ама... Очаквах направо да го разкъртя. А стълбовете, я да видим. Тях може ли да ги сваляме? Той изобщо не мога да го оцеля стълба, what the fuck. Не. Така на свобода. Е, това е тъпото, че не мога да удрям на свобода. Е така, кое не мога да удрям. Трябва винаги да имам някаква мишена и обикновено това е или кола, или някакво НПС. То други простоти пише, че няма тука. Пише, че се демолишват, когато ги удрям. Ама това реално е само за малките коли, то, както виждате, едвам се чупят. Ако добавят още повече мощ в това нещо, направо да ги разцепва колите, това ще бъде брутално и мега яко. А пък колкото до скина, се надявам, вие поне да си го правите като хората, защото аз отдавна не съм се занимавал с модове и може би нещо не съм направил като хората. О боже, убих куче. Леле мале, горкото кученце. Забрал съм да му виждам козината, някаква много странна е. Еми, то така е като игра на медиум графики. Еми, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако мога да ви е харесало, може да дадете един лайк, да оставите преди коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, като Facebook, Twitter и Instagram, може да намерите до описанието. И горичък, бай-бай!